Здравейте! Аз съм Мими. Аз съм Миланка. Снимам от канала на мама и тате на таблета. Днес ще направим играта. Днес ще направим играта Целуни, ожени се, убий. Иванке, ти си първа, тегли 3 лищчета. Така че това се разгънало. Ето. 1, 2, 3. Дай да ти ги прочета, тъй като не можеш да четеш. Кейти Пери, Ариана Гранде, Майкъл Джексън. Кой ще целунеш? Първа ти беше Кейти Пери. Кой ще целунеш? Кейти Пери. За кой ще се ожениш? За кой това? Ариана Гранде. За Ариана Гранде. Кой ще убиеш? Майкъл Джекс. Разбирам те. Мой ред. Първо, второ и трето. Първото ми е Ерика Дъмбова, Ивка Дошева, Михаела Терс. Значи, ще убия Михаела. Ще ожена за Ерика, ще целуна по бузката Ивка Дошева. Хайде. Първо, второ, трето. Дай да ти ги прочета. Атанас Колев. Оф, уния дет пее на песен. Да. Емил Конрад. Уиз Калифа. Кой ще убиеш? Първият ти беше Атанас Колев. Кой ще целунеш? Кой ще целунеш? Атанас Колев. Добре. За кой ще се ожениш? Вторият ти е Емил Конрад. Милкон. Добре. И останал Уиз Калифа да го убиеш. Тъй, аз. 2, 3. Ники Минаж. Хикенщикен. Боряна Стефанова. Значи ще убия Хикенщикен. Ще целуна Ники Минаж по бузата и ще се ожена за Боряна. Не знам, що се жени. Айде тегли. Първо, 3 си изтегли. Второ, 3. Дай ти ги прочета. Флапа Бум. Не Флапа Бум. Криско. По-скоро Криско. Крисия. Ама за кого ще се ожени? Не знам. Истън. Кой ще се ожениш? Ами Криско. Кой ще целуниш по бузката? Крисия. И ще убиеш Истън. Да. Добре. Първото ми е Лейди Гага, ужас. Лейди Гага. Флапа Бум. Сен БГ. Значи, ще убия Лейди Гага, то това е ясно. Ще целуна Сен по буската. Ще се ожена, остана за Флапа. Теглила. Флапа Бум. Тори. Ето ти ги. Да, че ги прочета, бе. Таблетце. Флапа Бум. Какво бе? Цуру. Тихо да. Цуру. Златка Димитрова. Много е гадно. Оф, ти не знаеш коя е. И Веселин Маринов. Кой ще целуниш по бузката?
Май по-добре Златка Димитрова. Кой ще целуниш по бузката? Злата. Злата. Златка. Кой ще убиеш? Май Цули трябва да убиеш. Да, май. И остана да са един. И остава да се ожениш за Веселин Маринов. И това са последните три, моите. Падна ми се. Лили Иванова, ужас. Бионсе, майко мила. Бейби Мирелка. Категорично убивам Лили Иванова. Целувам Бионсе по буската и се жена за Бейби Мирелка. Това беше от нас. До скоро! Ще се видим в следващото клипче.